السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. वो लोगों вие хора, които вярвате, на вас ви са задължени така постенето, както преди вас са хора постили, за да Аллах да бъде милостив към вас и вие да страхувате от Аллах. Аллах значи Бог. След това само и само чрез Неговия милост Аллах Тала пак ни е дариле, че ние още да посрещаме един още Рамадан месец. И този месец, който без брой блага и милости и беркети докарва за нас, Аллах Тала е казале, в този месец сте задължени, че да постите. Нема заради това ли, че от сутрин до вечер да гладувате? Не. Даже само заради това, че вие да имате таква, да се боите от Аллах Тала. И самата истина това е, че таква, значи да се боиме от Аллах Тала, това ни дарява без брой блага и беркети. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казале, че човек, който пости, той винаги трябва да помни, че не само означава, че от сутрин до вечер да гладува. Истина това е, че той е само цел ден да споменава Аллах, за да имате упование на Аллах и близост. Това означава, че да имате силна връзка с Аллах Тала и да бъдете далече от светския живот. Значи тези дни да имате състояние това, че в светските желания, които има, да отдалечите от тях и само заради удоволствието на Аллах Тала да вършите всеко едно дело и да трудите за това. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че постия това означава, че една храна човек да отказва, който само грижи за
материално тяло, да получавате или да взимате другата храна, който духовна храна има, който само заради Аллах Таала само постят и не само като покус пред хора или като традиция. На тях това е задължено, че те да възхвалят на Аллах Таала, да молят и да споменават на Аллах Таала и да получават удоволствието на Аллах Таала. Значи задължено е за един момент човек, че повече от преди да обръща внимание, че да възхвали на Аллах, повече от преди да прави тасбих и не само да показва, че Аллах ми е повелител и аз само се покланям на Аллах, даже той трябва да постига на по-високите нива на своето ибадет, своето молитви и тогава повече от преди той ще бъде близък на Аллах Таала и тогава повече от преди ще постигне на този цел, че Аллах Таала е казал, че вие да се боите от Аллах Таала и да получите близостта на Аллах Таала. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям едно място е казал, че постия е на вашия щит и това е една голяма сграда или това е стена е като щит, стена е постия за вас от защита от огън и тогава може да бъде това защита от огън, когато човек всеко едно дело чрез удоволствието на Аллах Таала да върши и винаги всички заповеди да има пред него и ден и вечер да възхваля на Аллах Таала и да се моли и да върви по пътя на таква, значи да се бои от Аллах Таала. Аллах Таала е безброй места е писане в Корана, че Аллах Таала е казале в Корана, че който така ще пости заради да се бои от Аллах Таала и да възхвали на Аллах Таала и да прави молитви и ден и вечер така да прекара и на своето ибадет и своето молитви да грижи също права за човечеството, да грижи за хората и тогава Аллах Таала е казале за тях, че този постия ще бъде за мен, заради мен и аз ще бъда наградата. Значи Аллах ще бъде наградата. И тогава такива хора, които ще постат, те ще получават близостта на Аллах Таала, техните добрини нема да бъдат само за малко, кратко време, само за един месец, само за Рамазан месец, даже те ще получават истинския таква, значи те постоянно ще боят от Аллах Таала, след Рамазан месец пак ще вършат добри дела постоянно и тези хора, които са, те свързват един Рамазан с другия Рамазан. Значи ние трябва това да мислиме и да трудиме, че в този месец такъв начин трябва да преминаваме или прикараме така Рамазан месец, за да нашия страх от Аллах Таала да не бъде малко време, кратко време, само за месец. Наши пости да не бъдат все едно, че ние праваме някаква диета, само гладуваме и ядуваме. Ние, ако няма да разбереме духът на Рамазан месец, само да казваме един на друго чистит Рамазан месец, и да не бъде, че ние да забравяме истинския духът на Рамазан месец. Рамазан месец и всеки сутрин и всеко отваряне на постия залеселен се на нас да бъде да показва, че ние имаме таква, ние страхуваме от Аллах Таала и върху себе си тези хора, които ние да не бъдеме така, че ако някой ни обижда или да кара, ние веднага да дадеме отговор, ние да страхуваме от Аллах Таала и върху себе си, който на нас ни карат или обиждат, ние трябва да мълчиме. Това е таква. Чрез таква ние трябва да отговориме, че аз съм с постия на всяка една обида пред нас трябва да бъде търпение. Ние винаги трябва да помниме,
че нашите уважения и нашия гордостта да не бъде това гордостта, че ние веднага или така да бъдеме, че ако една дума някой е казале, ние трябва да отмъщиме и също трябва да дадеме две думи отговор, даже нашия цел това да бъде, че Аллах да бъде доволен. В това има нашия гордостта и това е нашия цел, че Аллах Тала да бъде доволен от нас. Само ние това трябва да гледаме, че на кого Аллах Тала дава уважение и на кого Аллах Тала дава блага и беркети. Аллах Тала е казале в Корана, че пред Аллах този е по-добър от вас, този е по-добър, който най-много се бои от Аллах Тала, който има таква, който е праведен човек. Значи това е нивото пред Аллах Тала, че да бъдеме уважени и да бъдеме праведни хора. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казале за това нещо, че който мутаки са праведните хора, те страхуват от това и настрахват. Той е казале, че пред Аллах Тала този е уважен и близък на Аллах Тала, който е праведен човек и който джамаат, коя джамаат страхува от Аллах Тала, Аллах Тала на него ще пази и другия джамаат Аллах Тала ще унищожи. Не може това едно място и мръсен човек да бъде и неверен човек да бъде и мутаки, иначе праведен човек, едно място не може да стоят. Задължително е пред Аллах Тала, че Аллах Тала е казале, че мръсен ще бъде унищожен. И това е, че Аллах Тала, това е нещо страхопочитание, че човек да знае, че кой е праведен и човек, кой е мръсен или невярващ, това е нещо много страшно, че Аллах Тала знае тези пости, които са, Аллах Тала е казале за постите, че в постите вие да страхувате от Аллах Тала, да се боите от Аллах Тала, това е много милостта на Аллах Тала за своите хора, че Аллах Тала ни е казале, че тези дни Аллах Тала е затвориле дявол и Аллах Тала е казале, за вас аз съм дал това шанс, възможност, че вие да лесен начин да вървете по пътя на таква, че да се боите от Аллах Тала и да получите моя близостта, моя обич, моята обич. И ако вие с постига ибадат правите, намаз правите, дуа правите, но сте потънали в своя гордостта и своя инат и своя завист, тогава няма да ви помогне, няма да ви даде постига никаква полза. Ако сме в джамата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, ние казваме, ако не излизаме от тези, ние да не хвърляме от себе си тези пороци и тези болести, и ако не обръщаме внимание, че ние да си боиме от Аллах Тала, тогава Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казале, че това ще бъде лицемерие. И човек и да казва човек, че аз съм праведен човек и в сърцето да бъде мръсотия или лицемерие, това не може да бъде двете неща в едно място. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, това е много страшно и още страха се увеличава, че за някой човек праведността да решаваме ние или някой човек да казва, че кой е праведен или кой не е праведен. Това решение Аллах Тала е казане, моето е. Аз ще решавам, че кой е праведен и кой не. Тогава тоба, астагфар, възхвала, тасбих, тамхид, възхвала на Аллах Тала, поклание на Аллах Тала, молитви от Аллах Тала, прошка от Аллах Тала, такъв начин ние да прекараме Рамазан месец, нашите ден и нашия вечер. Без това няма нищо. Но нашия Аллах е много милостив и много прекрасен. Ние да жертваме нашата душа и всичко в Неговото име, Той това казва на нас.
Той това казва на нас, че аз в Рамазан месец много близо ставам до моя човек. Затова колко искате получавате полза, файдата, колко искате да получавате. И за таквата, да получите таква, значи страх да получите от Аллах Таала, за да поправите своя светския живот също и своя отвъдния живот също. Това е един месец, който тренинг има. Пълна полза да получавате от този месец, че в този месец, който ще вършите добри дела, само заради Аллах Таала. От другите обикновените месеци, които правите, Аллах Таала много брой, Аллах Таала много себаби добрини ще ви дари в този месец, в Рамазан месец. И Аллах Таала е казала, че с това обещание да изпълнявате своето обещание, че това ние, този ниво винаги ще продължава на нас. Станете, събуждайте и украсявате вашите дела. И заради удоволствието на Аллах Таала да украсявате вашите дела и заради това намерение, че ние вече това ще бъде, тези прекрасни дела ще бъдат част от нашия живот. Станете, събуждайте, че религията бъде над света, който сте обещали. Това истинския дух трябва да получавате в този месец. И в този, така да мислите, че това е вече целта на нашия живот, че само и само заради Аллах трябва да праваме, украсяваме нашите дела. И Аллах Таала е казал в Корана, че заради моето аят и заради моето стихове да не търсите малка сума и само страхувате от мен. Аллах Таала е казал, моето думи, които са религия, моето заповеди, които са религия, да не търсите замяна света. Защото помнете, че религия, срещу религия света нищо не е. И всеки един от нас това трябва да мисли, такъв начин трябва да мисли. Тогава ние от Рамазан месец истинска пълна полза ще получиме. И Аллах Таала не е такъв, че на човека е казал, че да се страхуваш от Аллах Таала, да се боиш от Аллах Таала, това е моя заповед. И ако няма да изпълняваш, ако няма да страхуваш, ще получиш наказание. Не, Аллах Таала е казал, ако се страхуваш от мен, файдата е за тебе. И Аллах Таала тези файда, това блага, Аллах Таала ни е обяснили. Че в света какво ще получиш, какви блага и след смъртта какво ще получиш. Ако ще изпълняваш шарията, ако ще изпълняваш заповедите на Аллах Таала, тогава Аллах ще бъде твоя приятел и Аллах Таала ще грижи за теб. Светски хора въобще няма никаква полза може да ти дадат. Аллах Таала е казал в Корана, тези хората не може срещу Аллах да ти дадат някакви блага или някаква полза. Затова да не търсите полза от хора или блага от хора, да търсите това убежище, който е най-милостив и най-милосърден, който е приятел на праведните хора и който е убежище на праведните хора. Аллах Таала е казал в Корана, че когато вие вършите някакво дело да вършите или някакво дело да изглеждате и търсите моето удоволствие и моето радостта и моя милост и да страхувате от мен, тогава Аллах Таала е с такива хора, Аллах Таала обича на такива хора. Аллах Таала е казал, че Аллах Таала обича наистина, Аллах Таала обича на праведните хора, на муттаки хора. Кой получава на обичта на Аллах Таала, той друго от какво се нуждае. Той получиле в този свят всичките блага и той получавале отвъдния свят всичките блага. И това прекрасен завършък Аллах Таала сам е обясниле, че вашия
вашия завършък, това ще бъде, че вашия този свят и отвъдния свят ще бъде прекрасен. Аллах Тала е казал, резултат или завършък, това е на муттаки, на праведните хора. Светски хора, това завършък няма да има. Тези хора, които търпят от светските хора, как измъчват и обиждат и търсят помощта от Аллах Тала, и не просят от хора, и не търсят помощ от хора, и от светските хора, които има сила или възможности, не търсят от тях, търсят от Аллах Тала, уповават на Аллах Тала. Тогава в света те ще бъдат най-силните и накрая на победа ще бъде тях и никой не може да днес Пакистан или някои други държави има натиск върху ахмедиците или измъчват и казват, че бъдете като нас, тогава ние няма да ви измъчваме, няма да ви създадеме проблеми, ние ще ви прегръщаме, ако ще бъдете като нас, ако слушате на нас, но ние трябва да помним ахмедиците, че тези всички хора са измамници, който външния вид те мислят, че това е успеха на нас. Ние сме силни, ние сме възможни. Иншаллах Тала, Аллах ще унищожи на тях и загуба ще бъде с тях. Тези, които средства, светски средства използват и са толкова жестоки към праведните хора и техния гордост и техните възможности, всичко Аллах Тала ще унищожи и Аллах Тала ще развали техните планове. Бъдете търпеливи. Аллах Тала е казал, че Аллах е с търпеливите хора и възхваляйте на Аллах Тала, търсите помощта само и само от Него, тогава наистина вие ще бъдете наследници на земята. Това Аллах Тала е обещание също с обещание Месия, Хазрат Масия Мауд алейхи салам. И това е обещание също с Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Аллах Тала е обещал на обещание Месия. И Аллах Тала е казал, че Месия ще поднови религията. И тези хора, които върват по пътя на таква, че страхуват от Аллах Тала, те ще гледат добър завършък за себе си. Да, ще има много жертви. И тези жертви ни даряват голям успех. И тези жертви ни дигат на нашия нивото на таква. И накрая който е добър завършък, който е Аллах Тала ни е дале блага вест в Корана. Значи, ние радваме, че слава на Аллах, Аллах е с нас и Той ни дава благи вести за добър завършък, за нашия добър завършък. Днес, ако мусулманския народ, ако разбира това тайна и да не бъдат против Хазрат Масия Мауд алейхи салам, против основател на Ахмедия джамаати, да бъдат с нас, тогава в света, където са мусулмански държави и на мусулманския народ, който има едно неспокойствие и каквото раздор и войни и интриги, които те в името на джахад един на друго към един на друго са жестоки, това ще бъде промяна голяма и те ще обичат един на друго и ще уважават един на друго. Няма и в нето е в народа таква, значи те не страхуват от Аллах Тала, нето в учените хора има таква и няма и в публика има таква, защото лидерите или ходжите не страхуват от Аллах Тала и от сами мислят, че те искат да получават близостта на Аллах Тала и влизат в капана на ходжите или в учените хора, които сами на себе си казват, че ние сме праведни хора. Младежите така правят срещу вярващите и дават алчност на тях, обещават тези ходжи, тези учени хора са жестоки и тези младежи върват към пътя на жестокост и те на тези младежи или народа на мусулманско никой не може да обяснява
че това не е добрина, това не е таква, който вие мислите добрина или таква. Това не е джахад, свещена война, който вие мислите, че това е свещена война, който мусулмани са между един мусулман да убие на другия мусулман или да измъчва другия мусулман. Това е далече от таква, че той няма страх от Аллах Тала. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и Аллах е казали, че мусулманите обичат един на друг, уважават един на друг. То тези хора, които са решили, че ще бъдат жестоки и ще вършат жестокост, те нема това. Аллах Тала е казали, че техния завършък ще бъде прекрасен. Нема тези жестоки хора. Аллах Тала ще казва, че вие сте наследниците на земята. Никога не може. Аллах не е такъв. Аллах Тала не харесва жестокост. Аллах Тала не харесва враждебността. И нема тези хора. Аллах Тала ще даде на хилафът и Аллах Тала ще казва, че те са моите хора. Този Аллах, който е най-милостивия и най-милосърдния, нема той ще помага на жестоки хора и на враговете на Ислама. Този Аллах, този Бог, който е изпратил на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, най-милостив човек за света, нема той е от името на милостта ще даде възможност да разпространи жестокост. Никога Аллах Тала това няма да прави. Чрез предсказанието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, обещания Месия е дошъл и в предсказанието е казано, че той ще поднови на исламска религия и той ще дига. Това е, че хората казват, че миналия хутбе един хора са дошли журналистите да взимат интервю от мен. Аз съм на тях казал, това хилафът, който вие очаквате, няма да има. Аллах Тала с хилафът е създал. Това хилафът няма да бъде чрез жестокост, това ще бъде чрез милостта на Аллах Тала. И дано исламския народ това да разбере тайната и между си, който има интриги, къвги или войни, това да свърши между тях. Трябва да молим ние за тях, че защото заради тях Ислама и на нашия скъп пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, те опетняват такъв начин на Ислама и името на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Предишни дни тук имаше един професор, който е професор на религията. Професора на религията, той е говорил за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и за 4 халифи. Много лоши думи, обидни думи е говорили. И мусулманските учени хора, на ислама учените хора и лидерите само искат, че да получат власт, да бъдат известни или искат само да съберат богатството. Само това е техния интерес. За това тичат. Те не може да дадат отговор на това обида, който е върху ислама и върху пророк Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Ако има някой да затвори устата за техните обиди, това е само и само джамат Ахмадия. И да, ние сме дали отговор на това. Тези хора са против ислама и тези хора има зависта към Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Сега още нов филм са правили, че Вашингтон и те са казали, че едно време ще бъде пуснато това филм, че на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и неговата съпруга Хазрат Айша. Тези хора са мислят, че на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и Хазрат Айша разияллаху таала анха, те може да подиграват с него и с неговата съпруга. Тези хора ще бъдат унищожени в този свят също и от въдния свят също. Те не гледат техния завършат какъв страшно ще бъде. Защото Аллах Тала знае, че те ще получават лош завършък в светския начин, че под закона, който ние трябва да опитваме
И това Германия, джамаат, аз съм казал, че Германия и в Вашингтон, както съм казал, че заедно ще бъде пуснат филм. Днес на всеки един Ахмади, който истинския обич има за Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и неговият величие, че без брой пъти да прави дуруд шериф Аллахума салли Аллахума барик Аллахума салли ала Мухаммадин ва ала али Мухаммадин и астагфари субханаллахи ва бихамдихи. Всеки един ахмадиец в въздуха да пълни с дуруд шериф и където да е всеки един ахмади трябва да прави дуруд шериф и че това отговорът на това е за това нападение срещу Хазрат Мухаммад саллалаху, който е обида, че това трябва да ни води по пътя на таква. И това от Аллах Таала ни дава блага вест, че Аллах Таала е казале, че Аллах Таала обичта, Аллах Таала е казале, добър завършек само ще бъде с праведните хора. Тези, които враговете на Ислама, когато ще бъдат унищожени и техния прах ще лети в вятъра. И крайна победа и успехи ще бъдат с праведните хора, иншалла таала. Народа на исламския също това трябва да разбере, че това дяволски и като Даджал, като антихрист планове много добър начин работят и един срещу друго, мусулман на мусулман бие и кара на тях, че някой мусулманския народ трябва да разбере, че има някои сили, които са врагове, че да искат да упетняват исламска религия. Те вършат за тях и каквото има възможност, те на ислам и на мусулмански хора упетняват и обиждат. Вътрешното нападение искат също, че мусулмани да карат един на друго. И външния нападение, открито нападение, те говорят за исламска религия лош начин и говорят за обидите за Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. И те много добре знаят, че мусулманските хора ще бъдат агресивни и тогава ще има война или раздор ще бъде в света и така ще опетняват исламска религия, че мусулмани са жестоки или агресивни. Тези дяволски хора са правили, дяволите са правили на такъв начин, че никой не може да изкарва на мусулманския народ вънка от този капан. Един път има и те мусулманите отказват от този възможност и този път. Затова мусулманския народ много трябва да мисли дълбоко, Аллах да даде разум на тях. Амин. Те трябва да разберат това, те да гледат това, че на кои хора Аллах Таала е даде блага вест, че добър завършек ще бъде на тях. Дано тези хора да разберат на обещания Месия и да бъдат между тези хора, на които Аллах Таала е обещале за добър завършек и за крайната победа. Тези, които аз съм говорила за лош завършек, за лош, ние не трябва да бъдем доволни от това, че ние Хазрат Масих Мауд алейхи салам вярваме в неговия джамаат сме и ние имаме система на хилафът и ние вървиме под една система на хилафът с постите. Трябва да се увеличаваме нашите нива за таква, значи ние да страхуваме от Аллах Таала повече от преди. Това е задължение на всеки един човек от нас, че на беркети на джамата и беркети от хилафът, ако искате, тогава трябва на истинска полза трябва да получавате, когато от джамата, тогава на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям народа да бъдете, тогава на Аллах Таала истинския човек на Аллах Таала или слуга на Аллах Таала да бъдеме. Това е първото условие, голямото условие е такова, значи да се боите от Аллах Таала. И Рамазан месен е един начин, един шанс за нас. Затова всеки един ахмадиец и всеки един този човек, който иска истинския праведен човек да бъде, той трябва да
се оглежда на себе си и трябва да провери на себе си, че той е на кое ниво е. Затова Аллах Таала ни е посочиле и Аллах Таала ни е казале в Хазал Китабу. И това е Корана е такава книга, че на когото ние сме спуснали и това носи много всички блага, следете на Корана и да се боите от Аллах Таала, да получите милостта на Аллах Таала. Значи, ако искате блага от Рамазан месец, ако искате добър завършък да бъде, ако искате да бъдат отворени врати на Аллах върху вас, ако искате милостта на Аллах Таала, ако искате наследниците на блага и на милости на Аллах Таала и да не искате да бъдете такива хора, на които няма водач, те са разпръснали всякъде и всеки един от и всеко една обида, те стават агресивни. Тогава Аллах Таала е казале, следете на Корана и изпълнявате заповедите на Корана. Гледате моето учение и истинския начин да разберете на Коран и това, което Аллах Таала изпратил е обещания Месия, основател на Джамат Ахмадия, чрез него или чрез него трябва да гледате истинския Коран, истинския живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, истинското изпълнение, защото Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че от 700 заповеди на Корана, който един отказва нарочно, тогава този човек не е от джамата на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Той е като измамник или той измами на себе си също, че той казва, че аз съм Ахмедиец или съм правил бейт, аз съм от джамата. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, че той не е от нас. Както преди съм говорила и съм казал, че това е много страх нещо, опасно нещо, страшно нещо, че наистина Аллах Таала е най-милостивия и най-милосърдния. Но Аллах Таала също е казале, Бог е казале, че врати на моето милост ще бъдат отворени вечни, винаги върху тях, които ще върват по пътя на таква и които ще изпълняват моите заповеди, моето учение, значи на книга на Корана, и получите пълна полза от това, от този месец и от Коран, да не мислите никой заповед обикновен или да игнорирате някой заповед. И това е пътя, който ще ви прави, ще ви води на правия път и ще бъдете муттаки, значи праведни хора. Някога човек не обръща внимание към заповед на Аллах Таала, че пред очите има завеса от светските интереси, богатство, деца, бизнес, другите интереси на света. Те гледат това са по-красиви и те за тях някога толкова такива неща вършат, че такова какво техния морал припада. И Аллах Таала е казале, нема тези това накратка полза от светския полза, вие забравяте религията и няма да изпълнявате моите заповеди. Вие така мислите, че ще лъжете и некакъв начин или ще подмазвате някой светския човек или може да измамате на някого и вие ще получавате светските блага, светския полза, вие ще отнемате на някои права и ще бъдете по-богати. Тогава слушайте, че всека прехрана от Аллах идва и Аллах Таала е писале. Аллах Таала е скровище на цялото богатство. И ако Аллах не иска, вие никога няма да получавате богатство. И ако за малко време сте богати, тогава това богатство няма да бъде за вас добро, това ще бъде за вас лошо. И тогава Аллах Таала ще ви наказва чрез това богатство. Ако наистина вие искате да бъдете спасени и да не имате наказание на Аллах Таала, тогава Аллах Таала е казал в Корана, че получавате халал прехрана, значи който Аллах Таала е позволил на нас, и халал прехрана само идва от Аллах Таала и Аллах Таала дарява на праведните хора, на муттаки.
И Аллах Таала е казал, че тези начини, както дарявам това, един човек няма представа. Аллах Таала е казал в Корана, който човек ще има таква, който човек ще се бои от Аллах Таала някакви Аллах Таала такива пътища ще отвори или врати ще отвори пред него, който въобще няма негова представа и така Аллах Таала ще дари прехраната. И каквото Аллах Таала дарява, това е достатъчно за човека. И затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, основател на Джамаат Ахмадия, е казал, че ние трябва да гледаме ние колко сме напреднали в страха на Аллах Таала. Това е мярка е Коран. Аллах Таала е казал един знак от праведните хора, че Аллах Таала на муттаки и на праведен човек Аллах Таала отличава от мръсните дела. Аллах Таала сам грижи за него. Аллах Таала е казал в Корана, който човек страхува от Аллах Таала и който страхува от Аллах Таала на всеки едния проблем Аллах Таала решението пред него дава и Аллах Таала такъв начин на него дава прехрана, че въобще той няма представа. И това е един знак от праведните хора, че Аллах Таала на праведен човек не прави, че той да проси. Например, един магазинер това мисли, че той може да измами на някого. Може, затова той леже и той мисли, че трябва да лежа аз. Това е моя такъв начин трябва. Аллах Таала грижи за праведен човек и Аллах Таала припазва на него от такъв шанс, че той да леже. Такъв шанс Аллах Таала не дава такива шансове на праведните хора, че те да лежат и тогава да получават някакви светски блага. Аллах Таала е казал, че помнете, когато някой остава на Аллах Таала на него остава. И когато Аллах Таала отказва от милостивия на Аллах Таала, когато отказва от някой, тогава дявол веднага прави връзка с него. И Аллах Таала е казал, че моето обещание никога не може да бъде лъжливо за праведен човек. И който е казал, и тези хора, които претендират, че ние сме това са моите думи, че хора казват, че ние сме праведни хора и пак има беднотия и пак гладуват и глад е с тях. Или светските желания, мечти са много голями и широки, или тогава лъжат те, че те са праведните хора. Тогава те са измамат на себе си, че те върват по пътя на таква, че те се боят от Аллах Таала, защото думата на Аллах Таала въобще не може да бъде лъжа. Ако някой казва, едно място обещание Месия е казал, че някои хора казват, че неверниците много са богати, които въобще не вярват. Ако някой така казва, че неверниците са много богати и те живеят много с удобства, и тогава обещания Месия е казал, че аз ви казвам истината, че те са най-унищожените хора. Те в тези измамници гледат на тях, че те са богати и те имат завист, защото светския живот на тях е дале едно притеснение или едно неспокойствие, че те гледат на неверниците, че неверници живеят много добър начин. И заради това те различен начин, заради своето спокойствие са мислили светските хора. Тези хора, които пият и в пиянството пият и те затова пият някога, че техните мечти не избъдват и търсят начин, че те да пият и да получават спокойствие или утешение. И този човек, който иска да удоволствието на Аллах Таала да търси, и това също е, че човек да не мечтае без причина, без
значи такива неща да мечтае, че който няма нужда. Затова човек, всеки човек от нас трябва да мисли, че в Рамазан месец на тези нива ще постигнем това мисия да избъдне, че ние от толкова да бъдат, толкова светски желания и мечти, толкова да бъдат, колкото Аллах ни е позволили. И да се боиме от Аллах Тала. И така ние трябва да мечтаеме. И такива хора после харчат даже своето това богатство в името на Аллах Тала. Преди 2-3 дни Башир Сахиб една книга е писала за Сар Зафрулlah Хан Сахаб. Писано е едно нещо, една случка, че един политик лидер биле. Той идвале в хотел и като една голяма вила е резервирала за своето семейство. Един път той саме дошале и вила е резервирала и той казале, аз съм много богат, аз искам почти цел хотел. И Сар Зафрулlah Хан Сахаб попитале, ти къде живееш? И той казва, аз в мисионерска къща. В Башир Сахиб, в един като гарсионера и живее с него. И той политик богаташ е казале, че Аллах ти е дале толкова богатство. Харчи, виж, аз имам богатство, аз харча и сел хотел резервирам. И той казале, че първо слушале Сар Зафрулlah и той казвале, ти без причина харчеш, без сел харчеш, ако аз спестявам парите, тогава аз харча на върху студентите и изпълнявам нуждите на нуждаещите и моето богатство харча на тези хора, които нуждаят, на тях помагам. И това спокойствие, както аз получавам, когато помагам нуждаещите, това светския човек, когато харчи. И Сар Зафрулlah Хан Сахаб е казале, че аз също моля, че ти също да получаваш това спокойствие, което аз имам. Че и това да бъде твоето желание, това, че ти да помагаш на бедните, нуждаещите, значи те са тези хора, които на истинския начин са били богати и били са толкова възможни хора и в светския живот имаше толкова голями постове и са правили религия над света и Аллах даде на тях благи вести за рая. Дано от нас всеки един да получава пълна полза от Рамазан месец, който да ни води на високите нива на таква, че да се боиме от Аллах Тала и това да бъде част от нашия живот и ние да получаваме вечни блага в този свят и отвъдния свят, вечни блага да получиме. Добър завършък да бъде в този свят също и добър завършък да бъде на отвъдния свят също. Ние сме правили бед на Хазрат Масия Мауд алейхи ислам, ние да бъдем истинска картинка на Ислама и на всеки едно нападение на враг трябва да причистваме чрез своето дела и чрез своето думи. Ние трябва да унищожаваме това всеко едно унищожение чрез нашите думи, чрез нашите дела. Днес, както плануват срещу Ислама, Хазрат Масия Мауд алейхи ислам, джамата само трябва да даде отговор, както съм казал, че правят план за срещу Ислама, че не какъв начин да бъдат в капана мусулманите и мусулманските държави да воюват между си и също да напаждаме върху тях и да воюваме. Но исламския народ не разбира това. Някои лидери мусулмански може да бъдат, може са от тях добри, но те не разбират тази тайна и те мислят, че без помощта от чуждите, значи които не са мусулмани, те върват напред. Но истината това е, че те влизат в техния капан, страшен капан, който те са подготвили срещу Ислама и където само освен унищожение, освен загуба няма да има нищо, със съжаление. Ние, когато обясняваме, те не разбират. Въобще не действат нашите думи върху тях, върху исламския народ. Те, които са лидери на исламския народ, даже
Koji to je najdobar na islamskija свят или лидер на исламския свят, те са срещу тях. Затова трябва да молите, че за мусулманския свят Аллах да бъде милостив, Аллах Таала да бъде милостив и да даде разум на исламския свят. Къде има жестокост за ахмадиците, молете и за тях, Аллах Таала да припази на тях от техното жестокост. И най-вече това, че Аллах Таала в този Рамазан месец да ни дари истинския таква, истинския страх от Аллах Таала, за да получиме удоволствие и радостта на Аллах Таала и обичта на Аллах Таала, и чрез неговия помощ и подкрепа ние да гледаме на собствени очи, че как враговете на ислама са унищожени. В Рамазан месец Аллах Таала да ни даде голяма промяна. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر